Епа! Уау! Висшия дръжа не е твоя. Ей! Да видим дали поне царевица ще има. Направо си е... Топ ли е, бе? Сменихме мястото, сега отиваме да търсим още по-големи риби. И по-големи кукурузи. И по-големи кукурузи. Ако не фанеме големи риби, поне ще си вземеме царевичка. Маму е на Вински, знаеш как е, бе? Кулен. Кулен. Даже имам приятел, да му викат Кулен. Маркираме нека. Яков Роудец. Аре, ги почваме. В момента търсим един спот, който е доста добре заровен. През реката няма как да се минеш, трябва да минем от тук. Обаче е какво джунгъл. Е, на такива места се крият трофейните риби. Отдалечаваме се. Има следи, братле. Виж ли къде е... къде е свалена тревата? Обаче тук следите се губят. Некъде трябва да слезем просто. Намерихме такава растителност, която не е толкова гъста, обаче си е доста хард. Това беше най-лесното място. Welcome to the jungle. Внимавай, че тук има някакви, дето будат. Ааа! Фак! Охо-хо-хо-хо! Кепа! Кепа, бичис! Уау! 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 Е, това е дива сьомга, пичове! Не е готова, брат, не е готова път. Ау, пали, пали стелата! Пали стелата, бейби! Уау! Нибай, воблерчето! Оу! А дори не е огромна, човек. С хъмбек. Куките са мали-мали. Декой. Пали стелата, бе. Дръжа, дръжа, не е твоя. Не е моя, не е. Ама адреналина е мой. На тая възраст всичко е изгубено. Пускай твоята камера да не ми свърши паметта. Оу! Ау, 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 забравих. Забравих какво да ковнеш. Дявола. Батко, нищо общо с... Леле, е хубаво, е хубаво, брат. Не е огромна, обаче... Чакай да мина отзад. Не е огромна, ама се бие кът за трима балканци. Майко мила, това какви рънове направи. Мини отзад, мини отзад. Оу, дърта! Стой, стой, стой! Дъртата, берта, шо мога да изправи куките? Топни кепа на... топни кепа на дълбок. На дълбок. На дълбок топни. Ау, и гол, имаме гол! В мрежата, беби, в мрежата! А дори не е голяма, човек. Само искам да видите разликата между балканка и американка, дива американка, расова на диво. Едната кука щупена, другите декойки изправени. Това даже не са оригиналните куки на, на хъмбека. Направо го направи леш. Не мога повярвам, че тая риба направо ми взе тока. Малко по-голяма от балканките, обаче видяхте за какъв екшен става въпрос и как изпотруши куките и... запали аванса на макарата. Аз като сме, стискайте ни палци да ударим някоя от монстърите, да видите тогава за какво става въпрос, как се чупат воблери и въдици. Не забравяйте да се абонирате, ако искате да гледате още такива лайлд сьомги. Телата пушише се, но съм ударил туна. Не е истина просто, не е истина. Айде сега и направим някакви снимчици. Уу! Уу! Ай, не изяждайте мечтите си, хора. При такъв адреналин няма как да вземем тая риба. Тук ще я сложим в плиткото.
и да ходи където си иска. Уоу! Дива сьомга! Е, тук ще се назови с кислород. Продължаваме в дивите джунгли, сега минаваме от тук. Защото тук е дълбоко и трябва много се внимава. Вървим като не държа, защото тук е си една двола. Давай, минаме. Държиш ли? Откъде ще се излиза, не е ясно. Дава. Яката работа, жестоки джунгли. Преход през дивото за дивери. Да, от тук отлево. Явно пак ще трябва влизаме. Кое? Шит. Идвам. Да. Е, това е като минали път на... Там е дълбоко, внимай. Остави я. Усещам напрежение. Я дръж чантичката про. Там е дълбоко, да знаеш. Да? Дълбоко е. Много е дълбоко, брат. Много. А? Много. Миля път. Тъпото съмърчене е такова. Добре, там има ли как да стигнем? Не, миналия път, бате, пръчки му давахме на тоа. Ето, пускаме тотал. Поред мен рибата избега. Пуснал съм. Аз нямам да виждам, той изведнъж става много дълбоко. Много е дълбоко там. Не тръгна ли? Не. Не дръж. Сърцето ми е лед. Аха! Сега отивам да проверя дали рибата е още там. Надявам се да е там. Само че не знаем колко е дълбок. Уу! Патко дълбоко. Много е дълбоко. А? Пуска ли като мърдам тоя клон? Не. Ама не го пускай клона пак, бе, брат. Сега ще ти е всичко там. Това ще покупава високата вода, ще го пръпне. Малко ни. Опанал съм. Напрежение от рибата. Не усещам как чукаш сега ти някъде. Ама го усещаш.
Да. Я дай в плине. Да отпусна ли? Ама закачане нека е долу. Закачане е долу. Още ли е закачане? Линията, да. Тука е рибата, врата. Закачена е. Да, ама ти ще трябва да я дръпнеш. Аз не мога да... Защото ще почне на семият. Взима я, твоя. Ама има някакъв клон с нея май нататък. Нема, бе, братле, е тука. Е, само е то парцал, е дърпа. Ти си, играй. Чай да ти купя. Ей! Е, бага му течени! Не е голема риба, ама... Е. Тък му си мислехме, че всичко е загубено, хора. И ето какво стана. Рибата си е била. Там обаче се оплева три пъти. Чая да не ме бодне с куката. Па заслужаваш си гмурка. Да. Ако ти беше ударила некоя... Няма да влезнам никога ще. 5 кила. Що бе? Не. Абсурд. За десетка? Не. А? Понамокрихме се. Доволно. Обаче успяхме да извадим рибата. Помежду другото не вярах изобщо, че има риба там, защото линията не мърдаше, а тя се беше умотала три пъти върху един клон и куките се беха забили отгоре. А сега куките ще се забият на друг клон. Его, Ники ме закачи и ме извади с якия тъкъм. Айде сега пуснем тази красива риба обратно, достави ни як адреналин и да очакваме следващия път да порасне в тези диви джунгли тук. Как е, бе? Екстра. Ще е бъде те се кучета. Прибирай. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за още такива луди приключения. Натиснете subscribe бутона, до него има една камбанария, ударете камбанката. А за вас, които вече сте абонати на канала, може да споделите този откачен клип с приятели. Че не мисля да го повтарям. Ай!